Чудите се кой е най-добрият ред на четене на Космера, но си задавате грешния въпрос, защото дори не сте готови да започнете. Вместо това трябва да прочетете Властелина на пръстените, Колелото на времето, Силмарилион 3 пъти, цялата азиатска сага, като повтаряте Цар Плъх, за да ви е гадно. Война и мир, Ана Каренина и Престъпление и наказание за 48 часа. След това се връщате на Силмарилион, но го четете наобратно и го запомняте наизуст. И тогава вече сте готови да четете Космера, но да видим кой е най-добрият ред на четене. Светът на Космера става все по-голям и освен това има постоянни препратки от едни поредици към други поредици. На всичкото отгоре някои герои отказват да си стоят в техните светове и прескачат насам-натам, така че става доста трудно да се определи най-добрия ред за четене на книгите. Има различни варианти, естествено, било то по ред на публикация или по времеви интервали, както са в самата история. И също така има и много списъци, които определят какъв е най-добрият начин да разкривате нещата в Космера, така че да не си спомняте нещо предварително, четейки грешния ред. На мен ми остава мъничко да дочета Космера, почти всички неща съм чел вече, но въпреки че за мен е малко късно, ми беше много интересно какъв е най-добрият ред, в който могат да бъдат четени книгите в вселената на Космера. Естествено, трябваше да направя сериозно проучване и в днешното видео ще започнем директно с един много добър списък, по който може да вървите, но също ще предложим и други вариации, като пробвах да питам GPT да коментира малко поредността, която му предоставих. И освен това се допитах и до Иво Айсхарт, който е един от най-сериозните фенове на Брандън Сандърсън в България, така че да скачаме към списъците. Добре, ето го основния списък, по който ще коментираме. Той започва с Елантрис, като още с старта има някои противоречия, тъй като Елантрис е първата книга на Сандърсън. Тя е първата издадена официално книга, всъщност е шестата книга, ако не се лъжа, която пише. След това Магороден, мисля, че беше 14-та книга, която пише, но има доста списъци, които биха ви препоръчали да скочите директно на Магороден, а не да стартирате с Елантрис, тъй като Елантрис има така един консенсус, че от целия списък е най-вероятно една от най-слабите му творби, в които все още е сравнително начинаещ автор и след това пишем доста по-добре, особено в вече поредици като Летописите и дори Магороден. Но все пак, за най-задоволително проучване на вселената на Космера е много добро начало Елантрис и след това Надеждата на Елантрис, което е една къса история, която я има в сборника с разкази Арканум Необуздан. В списъка ще видите и други разкази и когато видите скобки Арканум, това означава, че ги има в сборника с разкази Арканум Необуздан, черната книжка, която ви препоръчвам да си купите и да запълните някои интересни дупки в знанията си за Космера. Добре, на трето място виждам Душата на императора и това е един от пропуските, едно от нещата, които не съм чел. Всъщност не съм чел нищо от Арканум, така че прочитайки черната книжка и аз ще си запълня доста пропуски. И на четвърто място виждам Бял пясък, което е едно от големите противоречия, колкото списъци за ред на четене намерите, толкова различни позиции ще видите за Бял пясък. В общи линии, доколкото разбрах, там действието се развива доста по-късно, може би, въпреки че тук са го сложили много напред в списъка. Бял пясък го има в Арканум, там като текст, всъщност си е под формата на графични новели или комикси. И между другото Артуан ги издаваха по отделни броеве и след това ги зарязаха и май заедно ги пуснаха. Може да проверите, но да, имайте го предвид това. Добре, на пето място стигаме до Последната империя или първата книжка от поредицата Магороден. Както казах, ако искате нещо по-сериозно, може направо на тази стъпка да стартирате и директно да се гмурнете в дълбокото с цялата поредица Магороден. Тук имаме на 5, 6 и 7 място първите 3 книжки от поредицата Магороден, което се води Ера 1 и е една трилогия, която има логически завършен вид. И след това виждам, че са предложени няколко разказа от сборника Арканум,
и по-точно 11-тия метал. Сенки за Silence в горите на Ада, това е нещо много странно звучащо, нямам идея какво е. И 6-тият от здрача, както казах, не мога да коментирам Арканум, защото все още не съм ги чел и самият аз. Но на 11-то място имаме Спиращия войната, една книжка, която стои доста добре и самостоятелно. На мен ми е доста любимо четиво и честно казано бих казал, че може да стартирате с Спиращия войната и спокойно да усетите какъв е стила на писане на Сандерсън и дали ви допада като автор. Страшни препоръки давам. Стартирайте от 11-то място, няма страшно. На номер 12 имаме Пътят на кралете. Това е първата книга от голямата поредица на Сандерсън, Летописите на светлината на бурята, така най-сериозната поредица, която е захващал. Наскоро излезе номер 5, което слага края на първата сериозна арка от тази поредица. Очакваме общо 10 книжки и така. Това е най-хубавото нещо, което може да четете от Сандерсън. Въпреки че естествено всички останали си имат своя чар и принос за вселената на Космера, но летописите са върха на сладоледа, така да се каже. Черешката на тортата. И така, ако не искате да изядете летописите на един дъх, защото може да е малко трудно, все пак са доста големи и сериозни книжки, може да разнообразите, като след това продължите с Сплавта на закона, което е Магороден номер 4 или първата книжка от ера 2 на Магороден, която ни пренася в един по-късен етап на същия свят, където вече малко са се развили технологиите, имаме нещо като индустриална революция и е малко в духа на модерен уестърн с специфичните магични неща, които имаме в Скадриал от ера 1. Като номер 14 вмъквате Сияйни слова, втората книга от летописите. Като номер 15 вмъкваме Аломантът Джак, което е още един къс разказ, който може да намерите в Арканум. След това може да продължите с Магороден номер 5 или втората от ера 2, Оценки от себе си. И след това отново един къс разказ, който е Танцуваща по ръба, Edge Dancer. Това всъщност е разказа, който се препоръчва да бъде четен след летописите номер 2. И естествено след нея може да захванете третата книга от летописите, Заклеващия. Продължавате си така редуването на магородените летописи. Номер 19 е Оковите на скръпта, като номер 20 е поставен Магороден, тайната история от Арканум. И след него имаме Отломък от зората, нещо, което са издали на български като отделна книжка. 22 и 23 са финалите на летописите на Магороден. Всъщност Ритъмът на войната не е финала на летописите, но е финалното нещо, което имаме за сега издадено на български. Но пък Изгубения метал си е наистина последната книга от Магороден, поне за сега. И след това са изсипани тайните проекти на Сандерсън, може би сте чували за тях. Този човек, освен че пише мега продуктивно, в даден момент около COVID излезе с номера, че му е останало много време, понеже не пътува постоянно по разни конференции, събития и така нататък. И изведнъж в Kickstarter пусна 4 допълнителни книжки извън тези 10 тона книги, които пише на година. И ги пусна в Kickstarter, където щупи всякакви рекорди. Мисля, че беше направил 20 и няколко милиона за първия ден. Откачена работа. Добре, Трес, Юми и Озарения, като за Озарения и самия Сандерсън препоръчва да го четете преди летописите номер 5. Но някои хора казаха, че в зависимост от това в какъв ред искаш да разкриеш някои събития, би било възможно да се чете и след това, така че не е страшно. Добре, това е един страхотен ред, в който може да четете книгите от Космера. На мен ми беше интересно да разбера ChatGPT дали има някаква друга представа за най-добрия възможен ред на четене. Пуснах му списъка и го помолих да го пренареди, ако смята за редно и да коментира. В общи линии не направи много промени. Единствената голяма промяна беше, че Бял пясък го измести за най-накрая. И тъй като не може да се вярва на изкуствения интелект, нито на чужденци, реших да питам някой голям български фен и се свързах с Иво Айсхардс, който имаме между другото подкаст епизод, ако сте пропуснали да го гледате. И Иво беше много отзивчив и ми изпрати според него най-добрият списък за четене на Космера.
Очевидно Иво е привърженик на това да се стартира директно с Магороден, като доколкото виждаме вмъкнал 11-я метал след първия Магороден и след това виждам, че е сложил Магороден тайната история след края на първа ера. Самият той ми писа коментар, че тайната история според него може да се чете и след оковите на скръбта, която, забележете, е поставена на 19-та позиция. Но той смята, че не е голям проблем да я минете и след ера 1, докато още са ви пресни героите и че няма огромни спойлери. Предстои да чета Арканум, така че за рекламации се свързвайте с Иво. Добре, след ера 1 на Магороден виждаме някакъв микс от Елантрис и някои къси разкази от Арканум. Вмъкнал е на 9-то място Бял пясък и след него Спиращия войната и след това започваме след описите, като след втората отново имаме Танцуваща по ръба. Това е стандартната позиция за тази история и възпомена, че разказите от Арканум може да ги четете както в този ред, така и директно с Танцуващата по ръба. Но да, в общи линии завършвате си летописите, след това подхващате Магороден, ера 2, след това тайните проекти и накрая летописите номер 5 за финал. Някои допълнителни коментари, които ми изпрати Иво, са, че хронологически погледнато ера 2 на Магороден се развива след петата от летописите, така че има възможност, ако не искате да си размесвате нещата, да им смените малко местата и да забавите четенето на ера 2. Бял пясък е wildcard, което е също консенсуса за всички и хората го слагат където им падне, но коментара на Иво е, че не е супер важна в голямата картинка, но пък има елементи и персонажи, които се появяват в летописите и Магороден, така че според него отредената позиция номер 9 би била доста прилична. И така, виждате колко сложна е ситуацията с Космера. Надявам се, че не съм ви изплашил или отказал да четете Брандън Сандерсън. В общи линии, откъдето и да започнете, няма да сгрешите. Може би все пак не почвите от летописите 5 или Магороден 7. Поне поредиците запазете в нормалния ред. Но да, има много добри стартови точки. Аз самия четох Космера супер разбъркано, нали, още го довършвам, но са ми малко така объркани нещата. Но няма някакъв много грешен начин да го прочетете, просто се наслаждавайте на всички книги и се пазете от спойлери, защото много хора просто говорят като мен, опитвам се да не го правя, но тук-там най-вероятно ще чувате някакви неща, които сте това откъде го разбра. И така, но е толкова огромна вселена, че дори да ви пуснат някакви спойлери не е фатално. Добре, това видео стана 100 часа. Говоря вече много и става доста късно, защото записвам в 12 часа вечерта, но както и да е, преминавам към нашата традиция за годината, която е да четем мотивационни карти като край на всяко видео. На ден 4 сме, не можеш да промениш това, срещу което отказваш да се изправиш. Ето може да видите картинката. Ден 4 в живота си често водим своите малки, големи битки. Понякога си мислим, че влизаме в бой с някого или с нещо, но всъщност воюваме винаги с самите себе си. С нещата, които сме приели или отхвърлили. С страховете си, с комфорта си и с безброй други разрушителни за нашето благополучие механизми. Хубавата новина е, че битките се водят лесно тогава, когато сме научили урока от ден първи. Да сме готови за промяна. Всяка битка изисква промяна и именно от нея най-много се страхуваме. И веднъж, щом съберете смелост да се преборите с мислите, страховете и комфорта си, ще разберете, че разполагате с цялата необходима сила, за да се справите с всичко. Трябва само да започнете. Това беше за днес. Благодаря ви, че гледахте. До следващия път. Чао, чао!